Не се безпокойте за нищо. Ти не виждаш ли какво става наоколо, как не се безпокоим? Не се безпокой за нищо, но относно всяко нещо, с молитва и молба, изказвайте исканията си на Бога с благодарение. За всяко нещо говори с Бога, сподели с Бога, дори твоите вътрешни съмнения. И Божият мир, който никой ум не може да схване, ще пази сърцата ви и мислите ви в Христа Исуса. Когато се научим да говорим с Бога искрено от сърцето си, Той ще опази сърцата ни при себе си, в мир. Независимо какво ври и кипи наоколо, ти ще имаш мир в сърцето. Не винаги хепи да подскачаме от радост, защото живота понякога ни нанася тежки удари, но ти ще имаш мир в сърцето си, което ще ти помогне да не обезумееш в безумието на живота и да държиш здраво Божията ръка. Нека Бог да ни благослови да дойдем при Него.